Тръгваме от големия платен паркинг към Уранополската кула и пристанището. Тя принадлежи на Метоха Просфорио, който от 1018 година принадлежи на манастира Водопят. Споменава се за първи път през 1344 година, но вероятно е по-стара. Уранополи е курортно селище в северна Гърция, част от Дем Аристотел с 960 жители. Той е главната входна врата към Атон. От тук тръгва ферибота за Атон и манастирите. От тук има и организирани екскурзии с корабчета, които обикалят около манастирите от западната част на Атон. И ферибота за Атон. Остров Омоляни и круизните корабчета, които обикалят около полуостров Атон. За обиколка с туристическо корабче по западната част на полуостров Атон и показването на манастирите ще ви разкажа в следващото видео. Дайте по един палец и се абонирайте!